Здравейте, аз съм Шаро Хикс и добре дошли във втори епизод на Treasure Hunter Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че може да пазарувате компютърни компоненти от Artes с промокода PACTA за 3% отстъпка, а линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. Не забравяйте да се абонирате, ако сте нов в канала и да си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. Тъй като нямам достатъчно пари за да се премести от това място, отново съм тук и ще ми трябват още около 20 долара някъде. Нека видим дали късмета ще ни се усмихне с нещо хубаво от първият път. И това, което намирам, е едно огромно копче. Еха, струва един долар. Находка номер 2. Моля те. О, това е ключ! Със сигурност не знам от кога е. Нека проверим. Окей, от 19 век и струва 10 долара. Нека проверим какво имаме насам. Опала! Някъде тук трябва да бъде. Ето го, бинго! Моля те! Има ли шанс да намеря нещо над 100 долара? Това обеца ли е? Уоу! Не! Това е част от огърлица. Еха! Може да бъде адски скъпо. Нека проверим. Ами, не точно. Датира от 18 век и струва 16 долара. Ако не беше направено от желязо, а от злато, щеше да бъде много по-скъпо. Тук открих още нещо. Мале... Като гледам, май ми потръгна на добре. Какво е това? О, копче. Само, че не е обикновено копче. Погледнете само изображението върху него и това нещо датира от 14 или 15 век. Също така, металът е неизвестен и струва 31 долара. Еми, вземам го и направо се връщам в офиса. Това, което ще направя сега е да продам всичките материали. И след като вече имам 169 долара, спокойно мога да похарча 150, за да отида в Пенсилвания. Така, от тук започна и нашия туториал. Така че предполагам, че ще има доста скъпи неща. Поне се надявам. Нека видим и картата. Като цяло самото място е адски мъничко. Така че предполагам, че ще откривам неща буквално през един метър. Нека видим. Някъде има нещо. Айде де. А, ето го. Хоп. Вадим лопатата. И какво ли ще бъде първото нещо, което ще открием? Така. Уоу. Какво е това? Копче. Картинката му е същата, така че предполагам отново ще спечелим 31 долара, точно така. Както казах, даже нямаше и метър. Само леко мръднах и веднага открих нещо друго. Нека видим какво ще бъде то. Къде си, приятелче? Малко напред, ето го. Така, купаем. Само спокойно. Дали има шанс да извадя нещо огромно? Ключ? Този обаче ми изглежда златен, а не. Илюзия. Окей, но поне е сребърен, доколкото виждам. Аха, сребро друг път. То почерня направо. Тежко желязо, което струва 11 долара. Оу, погледнете какво има тук. Мога ли да открия нещо по-интересно около тези неща? Да. Така. Надявам се да не е гюле или нещо от този род. Къде отида, бе? Нека видим какво можем да открием тук. Оф, с тези копчета мога да си ушия нещо. Какво ли имаме тук? Нека проверим.
Бум! И какво е това? Прилича ми на монета. О, не, копче с числото 46. Метал неразпознат. Състояние добро. Цена 31 долара. Като цяло не намирам кой знае колко скъпоценни неща, но тези пари, които изкарвам, не са никак малко в момента. Също така доста бързо намирам други находки, което е хубаво, защото предният път ми отне много време. А, какво имаме тук? Аз не виждам нищо. Закупчалка. 1 долар. Айде, пак попаднах на нещо. Къде си? Някъде наоколо. Въртим се. Оу, ето го. Така. Горе-долу вече набирам инерция и започвам по-бързо да ги откривам. Айде, някакъв нож, нещо. Так му казвам нож. И в този момент се появява пиром. Няма да си вадя детектора. Искам просто да ви покажа какво има наоколо. Природата е просто уникална, а този парк със сигурност и заслужава да бъде посетен. За жал се намира в далечна Америка и лично ще ми бъде доста трудно да го посетя, но надявам се някой ден наистина да дойда тук. А сега да продължаваме с нашата работа и да изкараме някой друг лев. Айде де! Така много мразя, когато е точно под носа ми, обаче не знам точното му местоположение. Ето го! Това ме изпоти. И какво е това? Капачка. Нали? Точно така. Как хубаво ми вървеше и изведнъж ми тръгна на боклуци. Боже, това ми продупчи главата, обаче... Ох, докато го открия. Така. Отново пирон. Оф. Можем ли да извадим късмет сега? Нека видим. Опала. Ето го нашето място. Купаем. Хайде, хайде, стискам палци. Копче. Какво да правя? Само буклуци ми се падат. Има ли смисъл да продължавам? Какво да ви кажа? Закупчалка. 1 долар. Окей, интересно, точно след нея попадам веднага на нещо друго. Опа. И то се оказа адски близо. Нека проверим. Пирон, какво да си го правя този пирон? Освен да си го забия в главата и да се знае. Я да видим къде не сме били. Оу. Ами ние в тази част и тази тук не сме пипнали нищо. Добре, нека видим какво имаме насам и дали изобщо имаме нещо. Така, добре, открих. Това, което ще направя, е да изкопая последни 3 неща за този епизод. Нека видим дали ще имаме късмет като за финал. Тук сега ще изкопаем първият предмет. И какво е това? Еха, такова нещо не съм виждал до сега. God damn! И по-добре да не бях виждал. Май се прецаках като дарох 150 долара и дойдох на това място. Така, ето че най-накрая попаднахме на нещо. Въпреки че картата е малка, изглежда, че съм намерил почти всичко в нея. Така, нека видим. Можем ли да открием някое съкровище преди финала? И тук имаме... Какво? Копче. С 46 върху него мисля. Да, точно така. Еми, поне са 31 долара. Кво? 26. Оф. Не стига, че настроението ми е скапано. Пък и ми се падат някакви буклуци. Трябва да открием последен предмет. Колко ли време ще ми отнеме, докато го открия? От късмет в началото стигнахме до пълно нещастие накрая. Оф, той мелодията е някаква такава потискаща, боже мой. Депресирах се.
хора, до тук бях. Погледнете колко пъти обиколих картата, просто цялата е на точици. В тази тук част открих най-много находки, след което в централната открихме 3, тук 2, тук 1 и тук 1. Така, вадя си камерата и преди да си замина, ще направя една снимка. След което се връщаме в офиса и искам да проверя колко пари успях да изкарам от това място. И да, ако искам да се върна, трябва да дам още $150. Може би ще се върна, когато си закупя по-хубав детектор. Еми, изкарах $127. Като цяло да, на загуба съм, но не ми пука. До тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!